Виж как тече, долу. Ага. Извън тръбите идва и тече. И зато и там не избива. Там не избива вода. И там избива отдолу, не от сифона. Без кола светни тук да видим какво става. Нормално става. Тук не се вижда нищо. Има бе? Това е вода. Къде се стича от тук. Да. Това е да. Тя тук е с кривка. Виж докъде е подмокрало. То там влиза от зеле. Да, от солището. Дедко, тези джаджи, не знам какво ще правите с вода, трябва да се сменя, но тези джаджи